Имаме възможност да представим една книга, която от доста време може да бъде видяна в лицето на най-различни хора по целия свят и която разказва истории от целия свят и от нас самите, от нашата идея за пътуване, за миграция, за смяна на място, за емиграция, някъде смешно, някъде драматично, много лично, една много лична книга. Куфарът на брат ми, която е история, събрала 25 малки истории, някъде малки, някъде не толкова малки, истории за движението и за пътя. Казвам пътя така общо, защото миграция и миграция не е може най-точната дума винаги. За начало бих искала да дам думата на Невена, която е съставител и издател на тази книга, която, честно да ви кажа, като е заедно, може да оставиш така. Благодаря, Весела. Добър вечер на всички. Много ви благодаря, че сте тук. Всъщност ние за трети път поставяме книга в галерия Кайло Боно и вече се чувстваме като дома си тук. Благодаря ви. Тази книга само за 3 месеца обиколи цяла България, което за мен беше изключително вълнуващо, защото се оказа, че се е появила в точното време, на точното място. Насякъде хората, всъщност тя провокираше хората насякъде да споделят своите истории и това ме кара да мисля, че всъщност това е една книга без край, една приказка без край. Хората искаха не просто да прочитат част от нея, а да станат част от нея. На едно място една майка ни разказа как е занесла книгата в щатите на дъщеря си. Дъщеря е прочела и казала, ако искаш да ме разбереш по-добре, прочети тази книга. И докато майката чете книгата, вижда в полетата бележките на дъщеря си. Там пише, точно така се чувствах, когато пристигнах. Много добре казано, благодаря за този изказ. Неща, които наистина помагат на близкия да разбере за миналия много по-добре. Понеже имаме рядкото удоволствие да съберем на едно място цели 4 от авторите, тези пътешествия на книгата се осъществяваха най-много с 1 или 2, понеже те са пръснати по цял свят. Тук в момента са 4. Влади Христов, не знам дали е тук, обеща да дойде за да снима, не го виждам. Той е петия. Мисля, ще да си говорим повече с тях, отколкото да говорим за книгата. За да подам нещо като настроение за бъдещия разговор, ще ви прочета две-три изречения от едно есе, което, за съжаление, не влезе в книгата, защото дойде много късно. Той е на Прия Базио, една от авторките на издателство ЕСИО. Прия пише в есето, което така и не влезе в книгата. За писателите езикът може и да е родина, но писането за тях е пътуване. Четенето също е пътуване. Историите са възможност да намерим дом далеч от дома. Литературата е най-сигурния и най-рискования начин за пътуване. Подавам към Весела и се надявам да ви бъде приятно. В тази книга, която аз четах с голям интерес, има най-различни теми, които са свързани с лични истории, но и теми, които са свързани най-вече с езика, с превода, като може би ясната форма на промяната и миграцията на идентичността. Искам да подам на Екатерина, която е преводач и която е пътувала на много места, чак ти се видях като почетах колко места, но аз предполагам, че ти си знаеш какво коства това и много ми е интересно от гледна точка на езика, как се получава това превключване в идентичностите на различни места, през различни езици. Как се получава? Понякога трудно, понякога смешно, понякога шизофренично. Аз усещам, че така на различни езици съм доста различен човек. На български не съм много забавна и с бърза мисъл. Тази вечер.
Да, като че ли, поне за мен така ми се стори, че абсолютно се променя, въобще характера ми се променя в зависимост от това на какъв език говоря и мисля, на какъв език нещо ми се е случило, след това трябва да го разкажа на друг език, някакси съвсем други измерения при историята. Но не е нали, ох, някакви ужас колко тежко, всъщност просто така забавно преживява и за мен аз имам късмета част от това всъщност успях да го превърна в работата си. Ти като в своята, и не само като преводач, но човек, който се пише по принцип, имаш голям интерес към предметите. Предметите носят някакво специално съдържание за теб. Как това някакси го се отнасяш към проблема за идентичността, ако в момента една от основните теми тук е именно идентичността, в която се трансформират всички тези пътувания и преместване от едно място на друго? Мислила ли си на тази тема? Ами, значи от една страна аз много исках да участвам с есе, с разказ в тази книга, темата ми се стори толкова огромна и необятна и всъщност това беше начинът, по който аз измислих да се хване за този конкретен предмет, който е моя първи паспорт. И някак си през него да разкажа хем лични истории, хем истории, която се надявах да е така интересна за по-широка публика, не само за мои близки хора. Така че по някакво стечение на обстоятелствата ми този паспорт, който и по някакъв начин идентичността, нали там пише къде си роден, кой си и така нататък. Той изглежда по един определен начин. Който да, от 85-та изглежда всъщност много зловещо по някакъв начин. Там има едни разрешения за напускане, задължения за ето го да връщане. Дали като излезе човек от България, как трябва да отиде да се запише къде си на посолство. Така че покрай този предмет аз се опитах всъщност да изследвам и говоря за по-някакви широки теми. Да, отново се връщаме на предмета. Да, и всъщност може би аз другото, което така ми приде на ум да кажа, то се споменава в историята. По някакъв начин пътуването и местенето също има една такава много измерима и материална част, която за мен е била тежка по някакъв начин, че непрекъснато се събират едни багажи, изоставят се едни неща, които са ти важни, но не можеш всичко да вземеш всеки път. И като говорим за това, някакси това изчезва, защото не е толкова важно, разбира се, са дали си си взел там вилиците, лъжиците, които си ползвал 3 години, някакви такива неща, но всъщност това остават някакви, може би, липси. Аз бях миналата седмица в Виена, където правихме един фокус за българско изкуство в панела за Виена, в Виена. За хората, които се занимават със съвременно изкуство, те знаят, че Виена е място, където живеят може би най-много български художници на едно място. От много години те са много добре доставени в средата там. И имахме една дискусия за идентичността, идентичността на художника през неговото творчество, през неговото изкуство. И се оказа, че тази дискусия предизвика най-силна полемика, най-силна и най-емоционална реакция. Някакси като че ли усещането, че разчопи някаква така малко неглижирана тема. Много ми е интересно, обръщам се към Елена Панайотова, много ми е интересно как един човек, който се занимава с изкуство, един човек, който работи с хора също така, как трансформира и как нагажда своята идентичност към различните места, където работи и хората, с които работи, как изразява себе си в твоя разказ има един много силен образ, който е минал през народните танци. Не, това е ромска на четвете, не прави. Сега пробвате. А може ли за един човек, който се занимава с театъра, това пък не е толкова голям проблем, защото той е играещия човек и той е играещия човек, където и родине. Веднага се заиграва, допускам, че това е лесното в
пътуване в идъчността. Да, това просто се почне, когато на мен се обади, аз опитах да си спомня къде го писах този текст. Тя пусна съобщението всички, после мина доста време и каза последен гонг, който праща да праща. Аз ме бях някъде в Индия и просто седнах един ден и го стече този текст през мен, хващайки се за темата. И там някъде съм се сетила, да, при мен имаше много голямо желание да открия идентичността си чрез страната, културата, от която идвам. Може би защото моите родители са имигранти, имаше голяма необходимост да пусна конкретни корени. И така имаше едно пътуване, в което се учиш да пуснеш конкретните корени, да се успокоиш кой си. Независимо дали може да играеш, когато ти се малко освобождава от идентичност. Мисля, че тя идентичността имаше един много голяма полски режисьор Крутовски, той някъде в миналия век още беше казал, време е за откриване на културна идентичност. Бъдещето няма да се занимава с национална идентичност. Хората ще откриват и припознават себе си, според културата ще има друг степен на принадлежност. Така че, най-важното е да се чувствам принадлежаща. Мисля, че като пристигна в една страна, която ме завърза с хора, проект, и аз усетя принадлежаща, тогава всичко е наред. Дали мога да те помоля да прочетеш малко? Да, честно. Моля или на някой тук? Честно казвам, но имам така, мога да ви предизвикам в игра да прочетете нещо на слух. Защото историите са много бързо влизаш в тях. Мисля, че това е било също интересно. Може да прочетеш и твоето.